за да може да се движите максимално бързо и да не падате. Съм го споменал до сега, но преди много години кандидатствах за полицията. Не този, който най-добре се справи на изпита, продължава. Аз стигнах до психото и ме скъсаха. Опа! Здравейте, YouTube! Отново сме на НСА, ще спортуваме. Отново започват старите видеа, характерни за канала ми, а именно видеа, които да ви бъдат от полза, видеа, които да носят стойност. Но преди това ще обърна за последно внимание, защото много хора от вас се чуват какво се случва. Видеа изчезват. Писна ми да се занимавам с репорти в YouTube. Писна ми непознати хора да ми пращат чатове, да ми пращат снимки, да ме занимават с неща, които не ме интересуват. Разберете, хора, аз не съм родител на никой. Всеки в тази държава има глава на раменете и може да прави каквото пожелае. От тук нататък, който си позволи да ме занимава с неща, които не се коментират в клиповете с други хора, ще бъдат автоматично блокирани. Хора, които пишат грозни коментари, също ще бъдат блокирани. И не ме интересува колко хора ще ме гледат, както съм ви казал. И дали ще бъдат 1000, 2, 3, 5 хиляди гледания, за мен няма никакво значение. Може да ме гледат 300 човека, на тези 300 човека, на 30 да помогна, да им е било от полза видеото, това е достатъчно. С това слагам край и точка и повече не дължа обяснение на никой след лекото религическо отклонение. За какво сме тук? Днес ще направя теста за полицай, изпита за полицай 2024 година. Паметливите от вас знаят, че преди една година направих същия тест в канала си. И защо го правя отново? Тогава клипа първо не беше заснет както трябва, монтажа не беше, бяхме на друго ниво и нямаше никаква полезна информация за вас. Сигурно ви е писнало да виждате разни клипове, разни тестове, да виждате как някакви супер яки натренирани хора ви показват колко са яки. Днес аз няма да правя това нещо. Да, ще минеме теста, но освен това ще ви дам ценни насоки, ще ви кажа неща, които могат да ви бъдат от полза. Имам няколко момчета, с които работя, кандидатстват точно в момента, за да бъдат полицаи. И една от причините да се свържат с мен е именно това, за да успеят да подобрят физическата си кондиция, за да успеят да минат тези изпити. Те не са нещо, кой знае какво, но въпреки всичко, разберете, за полицаи не кандидатстват фитнес модели, не кандидатстват топ атлети, кандидатстват обикновени хора. Именно и за това днешното видео ще бъде от полза за тях, като за финала, разбира се, ще изкоментирам и медикаментозната, лекарствената част от нещата. Ще ви кажа евентуално какво може да ви е от полза. Ще ви кажа и какво не трябва да използвате, защото има и доста митове, които вместо да ви помогнат, ще ви навредят. Времето, както виждате, е страхотно. Нещо важно, което трябва да отбележа, в момента не съм го правил нито веднъж и пак казвам, тук не съм за да ви показвам високи спортни постижения, най-вероятно даже има и сериозна възможност да се проваля на този тест в момента, колкото и да е странно, но идеята е да има ценна информация за вас. Какво се състои теста? Теста се състои от осморка, ние сме го разчертали. Два клона са 4 на 4 метра, трябва да се направят 4 кръга. Това е първото нещо. Второто нещо е скок от място. Виждате, разчертали сме до 2,50. Абсурдно е да скоча 2,50. Така че, но въпреки всичко сме го разчертали до 2,50. Третото нещо са лицевите опори. И последното нещо е 800 метра гладко бягане. Може би ще ви изненадам за човек, който до преди 6 месеца е бягал на много високо равнище. В момента аз не съм сигурен дали изобщо ще мога да влезна в норматива. Резултатите ще бъдат коректно замерени, така че нито ще се правя на топ атлет, какъвто и не съм в момента. Ще ви покажа реално един обикновен човек без никаква подготовка как може да се справи. Първият компонент, а именно осморката. Тръгваме от точка А. Така, това е един кръг. Това нещо трябва да се направи 4 пъти. Какъв съвет мога да ви дам за първия компонент? Много внимателно подберете обувките, с които ще го изпълнявате. Когато отидете да го правите, било то на стадион Раковски, стадион друг или на някъде другаде, включително важно да бъдете с
подходящи маратонки. Какво имам предвид под подходящи? Имам предвид леки, удобни, читави маратонки, за да може да се движите максимално бързо и да не падате и да не се получават неприятни ситуации, не дай си Боже да се контузите. Започваме на 3, 2, 1, старт! Както виждате, какво е времето? Времето е 14:96. Както виждате, нищо сложно, само ще оставя тук телефона. Нещата се получават без проблем. Не виждам тук някакви подводни камъни, освен да бъдете внимателни, се плъзнете и да запазите самообладание. Ще преминем към втората част. Доколкото си спомням, тук ще отворя една скоба важна. Не съм го споменал до сега, но преди много години кандидатствах за полицията. Ще ви кажа, че не този, който най-добре се справи на изпита, продължава. Не знам как ще ви прозвучи. Към тогавашна дата мисля, че имах от максимум 30 брой точки, аз имах 29. Но си спомням, там няма имена, има номера, с които се следят резултатите, но си спомням, аз стигнах до психото и ме скъсаха. Защо ли, нали? Далече по-луди от мене минават, както и де. Някой, който буквално имаше 10 или 12 точки от 30, беше допуснат, в смисъл за психото, беше минал психото и беше преминал и на следващия етап. Така че това не е основното, но все пак, разбира се, е хубаво да покажете добра спортна култура и да не се излагате. Тук мисля, че минимума е 2 метра и 5 сантиметра. Надявам се да ги скоча. Сега ще видя. Имате право на 2 опита. И да видим какво ще направим. Опа! Оп! Същия резултат като миналия път на стадиона. Не мога да видя на колко съм се приземил. Оператора, може би той не е видял. Ще направим още един опит, за да видим къде ще се озова. Надявам се този път да не се окажа по дупе, наистина. Да. Да, 2,30. Преминавам го. Не знам с колко точки. Тук по същия начин важи абсолютното нещо, че трябва да си подберете хубави обувки, които да ви бъде удобно, стег да сте леки. И тук най-важното е техниката, приятели. Разбира се, мощността в краката също е важна, но най-важна тук е техниката. Имайте предвид, че на изпита хората, които ви оценявате, винаги закръгляват във ваша полза. Въпросът е да не сте под 2. И преминаваме лека по лека към третия компонент, а именно лицеви опори. Тук, разбира се, аз държа да се представя добре. Все пак лицеви опори, нали? Фитнес-джия, и да не може да се справи с лицевите опори. За максимум брой точки са 55. Аз ще се цела между 55 и 60. Това, което си спомням, е, че никой не следеше горе-долу. В смисъл, дали бяха напомпвания, дали са чисти, никой не следеше толкова на изпита. Но аз днес, тъй като вече съм се научил и ще ги изпълнявам абсолютно стриктно, 55 броя е за максимума. И ще стартираме на 3, 2, 1, сега. 1, 2, 4, 5, 7, 10, 11, 13, 15, 17, 20, 2, 30, 40, 50, 55 броя. Виждате, специално за лицевите няма две мнения по въпроса. Излезнаха с лекота. След кратка почивка
вече дойде време за последния компонент, именно бягането. Да внеса едно уточнение. Прегледахме записите. На стоп кадър се вижда, че съм скочил 2 метра и 50. Разбира се, това няма абсолютно никакво значение. Излиза, че човек, когато не се толкова натяга, когато не го интересува и е психически освободен, постига много добри резултати. И днес аз до тук съм на максимален брой точки от всичките компоненти. Сега е много важно да чуете това, което и имам да ви казвам. Всеки един човек бяга в собствен коридор и не трябва да се сравнявате с никой. И както казах, на тези изпити не се явяват нито фитнес модели, нито се явяват топ атлети, а се явяват едни обикновени хора. Затова аз искам да ви окажа моята подкрепа и да ви кажа, че не е важно другите какво говорят. Не е важно, когато някой ви се присмива и казва: аз съм на 45 години с коремче и бягам по-бързо от тебе. Това няма никакво значение. Бягайте в свое собствено темпо и се абстрахирайте от това, което има да ви казват другите. И какво значение има, когато аз съм направил трите компонента с максимален брой точки, когато сега на бягането, което ми е на сърце, най-вероятно ще се проваля. Така че човек никога не може да бъде абсолютно щастлив или доволен. Бъдете себе си и покажете всичко, на което сте способни, най-доброто от себе си. Така, само да обясня, тъй като в НСА обиколките са малко по-малки, затова стартирам от тук. Там ще бъде основната точка, демек правя 3/4 обиколка и още 2 пълни, за да стане 800 метра. Разбира се, ще засичам на часовника. Какво мога да кажа тук? Тук е много важно човек да си разпредели правилно силите, да не тръгне много на макс, да не се пушне, а да се опита към края да даде всичко от себе си. И въпреки всичко, пак ще повторя, аз като един човек, който преди 6 месеца е бягал наистина много добри времена за килограмите си, днес най-вероятно ще се сгромолясам, но идеята е да ви стимулирам и да ви бъда от полза и да видите, че аз съм човек и аз мога да се провалям. Приготвяме Adidas Runner от тук, защото създава някакви извинявайте, проблеми. Я да видиме. 5, 4, 3, 2, 1. Activity started. Старт! След като си взех малко въздух, отново сме тук. Както и предполагах, се провалих. И да, провалих се не защото не съм покрил норматива. 3,15, това е за 7 точки. Много добър 5 от 6. Но за човек, който се занимавал с бягане, човек, който това му е болна тема, да не покрия хубаво норматива максимално бързо, за мен това е провал. Така че виждате, всеки човек има своите терзания, всеки има своите чувства, но днешната загуба, както аз си определям за мене, ще ми послужи да се извлека поуки и в бъдеще да се опитам да надграждам и да дам най-доброто, на което съм способен. Както ви обещах, ще поговорим малко и за медикаментозната част,
а именно какво може да ви помогне да дадете по-бързи резултати, по-добри резултати. Разбира се, с мен се свързват различни хора на различна възраст. Някои им трябва съвсем малко подбутване, някои трябва да се поработи повече с тях, някои иска след една седмица са им нормативите, другите имат месец-два. Затова и със всеки различно се работи. Ако някой има нужда от помощ, съвет или от нещо друго, с което мога да съдействам, може да ми пише, няма никакъв проблем. С каквото мога, ще помогна. Нещата, които могат да се ви от полза от лекарствената гама. Тестостерона със сигурност, както знаете, това е мъжкият полов хормон. За каквото и да хванете, тестостерон е изключително важен, като е хубаво да изберете бързи естери. Тук говорим за пропионат, за суспенсия, който е най-бързия. Другото нещо, което със сигурност може да ви помогне, това е стромбата, защото стромбата дава издържливост. Аз лично съм я изпитал миналата година и мога да кажа, че тя ми помогна да имам толкова добри резултати на стадиона към тогавашна дата. И сега, може би ще ви изненадам и противно на схващанията, ще ви кажа, че общоприетите лекарства, които се взимат при това, а именно клемботерол и ефедрин, по-скоро ще ви навредят, отколкото да ви подобрят резултата. И веднага ще ви кажа защо. Клемботерола, когато го вземете, той ви дига пулса, дига ви кръвното. Повечето хора, пак ще се повторя, ще се потрета за n-ти път, които искат да кандидатстват в МВР, са обикновени хора. И какво трябва да значи това? Хора с висок процент подкожни мазнини, хора, които най-вероятно не са добре физически сложени. И когато този човек има подкожни мазнини и изначално той може би му е малко по-висок пулса, има малко по-високо кръвното, когато вземе клемботерола, вместо да си помогне, ще си навреди, защото клемботерола ще му повиши още повече пулса, още повече кръвното и когато излезе на стадиона и трябва да се даде на макс, точно тогава той ще се чувства най-зле и е възможно дори да му приушее и не дай си Боже да не успее да мине изпита. Разбира се, всеки случай е частен, затова който има въпрос или смята, че мога да му бъда от полза, може да се свържи с мен, още веднъж казвам, и да изкоментираме неговия конкретен случай. Благодаря, че останахте до края на видеото, приятели. Палец към банка и знаете, аз ви обичам. Чао!